Имало едно време, в едно малко китно градче, имало една малка принцеса. Денят бил много специален. Цялото семейство се събрало за кръщението и да отпразнуват първият ѝ рожден ден. Колко голяма си порадна? Ще я покажи там колко. Толкова, браво! Да! Щастие. О, да, щастие. Еуфория, емоция. Да, най-хубавата е на годината си живота. Смисъл.